Сега ще играе левия мигач. Ето, пише, давай сопа яко напред. О! Здравейте! Пак Алекс от Алекс Веструм е на вашия екрани. Днес е понеделник. Почивен за мене. Часа е 10:20 и в момента се намирам в Бачково. Ако сте гледали предишният ми клип, това е моето прибиране от Ковачевица, област Гоце Делчев. Вчера покарах през Доспад, през Пампорово, Загражден, района на Кръстова гора и излязах тук в Бачково. Преспах и сега вече е денят, в който се прибирам във Варна. Сам съм на седалката, което ми позволява малко повече да раздавам газ. И така, днескашният ден, надявам се, ако видите магистрала да е изключително малко и да е извънредно. Вчера го спестих маршрутът ми за днеска вече ще ви го разкажа. Идеята ми е от тук да карам посока Стара Загора. Знам, че някъде магистралата е затворена или не е затворена. Мислех там да се кача за кратко и да сляза, не знам. Честно казвам, в момента не се сещам въобще как го направих и на GPS-а. Но се постарах да избягвам магистралата. От Стара Загора да се кача към Сливен, да мина през Карандила, защото там не съм минавал, а виждам, може да съм минавал като малък. Нямам идея, не помня. Изглеждаме много красива местност. И оттам вече мисля, че захапвам Медвен или може би карах към Сунгуаре, Аспарухово, не знам. Тези маршрути вече съм ги карал и малко е се тая. В случая днескашното интересно ще е Карандила. Сега се засилвам към Асеновград и така, продължавам напред. Пускаме GPS-а вече. Пуснахме се Spotify-чето пак, че иначе да не умираме от скука. Хептин сами. Вчера обаче какво движение беше тук, беше пълно с мотористи. Днеска няма никой. Някакво много тихо. Едно понеделник. Аз вчера от няма на къде се разходих до Асеновград, защото трябваше да изтегля парички, а тук банкомати нямаше. Тази отсечка вчера я взех. Има тук няколко тунелчета. Хората от района явно има къде я карат. Ние от Варна на никъде. Тук да чуем сега. Чува се, а? Даваме го, че имам 390 км. Би трябвало 3,5 да стигна. Ама то като сложим едно зареждане, аз ще разредих. Тъй, че днес ще зареди бая нататък. Като сложим тук-там спиране, що пък не. Вчера като седнах в ресторанта, ме беше взела една жажда, вика му на сервитьора:
Викам, остави ми директно 200 калца по 500, че да не те разкарвам излишно. Айде Асеновград. Тук се набих покрай Стара Загора в някакво задръстване. Бая коли минаха, ама работа е ужасна. И жегата и тя става и тя такава ужасна. Сега ще играе левия мигач. Оп! Задръстване докъде бе, майка му стара? Той ми е най-омразното в завоя да изпреварвам. Той беше много тъпо решение. Ко правиш, дядо? Те, бах, те лудите типове. Кой изпревари две коли и влезе вътре. Ето, излязахме от тъпото задръстване. Всичко беше около Стара Загора, наистина магистралата. GPS-а пак му караше да се кача на магистралата. Аз, разбира се, му казах си гледа работата. И се насочвам към Казанлък и следващото нещо е Сливен. Аз Нова Загора, Бургас, май съм насам. Ето, пише давай сопа яко напред. Това търсим. Там пак се мъчено прекара през магистралата. А това е Стара Загора. Да, прав, направо си начин. Да, точно натам съм. Ами аре, цъкам скоростите нагоре и газ. Ето, подминах вече Сливен. Оставил съм го тук GPS-а вече да ме води към Карандила. За сега всичко е супер, като изключим голямата жига. Но пък караме по чисто нов асфалт. Аз мислех, че за Карандила се стига баш през Сливен, ама явно не. От тук ма дава наляво. Явно където е новия асфалт, там е. Село Сотиря. Малко втора, малко трета, завоичета. То днеска ми беше ясно, че ще е тая работата. Уа! Айде, тук ще да стане белата.
Че да взимам там. Извинявай! За... Горе за Карандила, от тук ли е пътя? От тук, добре, благодаря ти. Мале. От тук стига, бе, човек. То с мазе за мезе. Извинявайте, пътя за Карандила това ли е? Добре, защото ми се втори черен път е... Ясно. Благодаря ви много. Добре. Видях, бе. Че хубаво мириш на липа. Можеш да не виждате, поне ще чуете гърненцата. Тук вече сме на високо. Май се качих. Пътиш нагоре много яко. Да. Аз после ще продължавам напред. Той там ще ме изкара към Жеравна, доколкото знам. Прохода Котел надолу как беше. Сега отбивам към Карандила. Аре бе, аз слязах до Сливен. Добре. Тук стигнахме нещо. Нещо изоставено. Фурна вилно селище. Да видим фурната. Тук ще спрем да видим как е хавата. Това е явно фурната. Може би и хижата. Карандила, не знам. Много бездодена ми се стори. Мириш тук на кифтета, ама не ми се кифтета. Ще се кача нагоре да видим има ли нещо там. И ако няма, продължаваме по пътя. Мисля, че имаше... Мисля, че минавам през едно подобно село на Жеравна. Нещо с къ беше, в момента му забравих името. Евентуално може там да хапна. Ако ли не, просто ще спра някой магазин. И това е. Пих тук една вода. Колкото да го отбележим. Тук може би има какво да се види, ама трябва да се слязва, да се разхождаш напред-назад. Ама днес като и не е моето. Да караме към лифта да го видим. И ако ние връщаме на обратно и се засилваме по нашия си път. Той вилно селище горе не го видях, ама
Едва ли ще съм пропуснал кой знае какво. Ето тук има малко гледка. Може би на лифта ще е интересно. Това лифт къде е? Под антената ли? Не. Там видях една пътечка. Айде ще сляза да я видя. Мало тук. Ехе. Ехе. От тук скачам. Оха, парапланеристите. Много яко. Ами това беше моето посещение на Карандила. Но едно такова запустяло ми изглежда. Няма хора, няма движение, нищо не работи. Може и да е, защото е началото на седмицата, ама да знам, средата на юли не е отпускарски сезон. Както и да е. Продължавам си по пътя. И някъде трябва да спра да хапна, някъде трябва да спра и да заредя. И така, лека по лека ще си караме към Варна. Утре вече сме на работа. Ето излязах вече от разклона за Карандила. Карам на север от там, ама къде, как и що се намира точно въобще в момента не мога да загрея как изглежда на картата. Бе, карам си, дето чилим. Има някакво движение. И тук не е кофти пътя. Не виждам и пясък да има. Не знам тук дали пак няма да е забавно да се изкачва това нещо. Южната страна беше готина за изкачване. Заредихме на бензиностанция Чопър. Аз си помислех, ще трябва пътувам до Котел, за да заредя, защото не видях да има нищо наоколо. Ама тук се оказа голямо... Опа, чай, аз не съм затворил чанта. Тук е всичко. И продължаваме по пътя. Мисля, че следващото нещо трябва да е Сунгуаря. Съм се прекарал. Аз слязах в южната страна пак на Стара планина. Аз трябва нагоре да ходя. Цяла луда работа. Малко работа е само и само да не се приберем вкъщи. Ето го на Сунгуаря. Да, сещам се. Много яко.
Жегичка, не му очакаме. Тъй, покарах Рижския проход. Разбира се, там ми свърши батерията. Не можах да направя апдейтите. Обаче оттам се отклоних посока Айтос. Мина с село Люляково, мисля, че беше, Рипча, и се озовах в Айтоския проход. Знам, че е в ремонт, ама да рискувам. И да видим къде стигне. Може от Дългопол да взема да хвана към на изток още. Ама ще го измисля. Не знам все още. Че не ми се кара горе магистралата. Явно целият проход е в ремонт. Мостовете са в ремонт. Няма даже. Ще карам към Долен Чифлик и от Долен Чифлик ще се прибера. Някакси там се караше, въпреки че ще има бая трафик. Много се чуих даже още по-рано дали да не продължа към Айтос и от Айтос нагоре се изкарам. Ма ще да е улицата още по-голяма. Тъй, че от Дългопол здравам към Долен Чифлик. И от Долен Чифлик вече сме във Варна. Ето, стигнахме Старо Оряхово, минахме Долен Чифлик. И тук че след малко закачаме пътя Варна-Бургас. И че имаме още 30 последни километри преди да се приемем вкъщи. Я да видим сега как е трафика. То направо няма никой. Захапахме магистралата на Варна. Последни 10 км. С голямо нежелание се прибирам вкъщи, ама няма как. Като цяло не е страшна жега, докато се движиш, намалиш малко темпото и направо умираш в 8 сос. Не знам колко от вас са стигнали до последните минути на клипа. Искам да благодаря, че гледате, че ме подкрепяте. Ако ви е харесало, ударете един лайк. Ако не сте се абонирали, направете го. Така ще видя, че има хора, които харесват това, което правя. И така, благодаря ви много. Аз сега се прибирам. Трябва да пусна прането, трябва на пазаря. И те, работната седмица започва за мен. Айде, чао!